условията, които предлага комплексът Gold City, както за прибиваване, така и за тренировка. Сега атака за Берое. Мартин Райнов, добро извеждащо подаване към Станислав Костов, който напредва по десния фланг. Има противност у себе, се шут на Костов и добра намеса на вратарят на... Предполагам, че Жоро Андонов ще стреля. Точно така, шут на Георги Андонов и на сантиметри от десния страничен стоп на вратата, пазен от Джуман към Мартин Райнов. Сега Веско Пенев към Джуман. Размениха подаване двамата и възможност за Веско Пенев да центрира. Прави го и вратарят Мамаладе скача точно отново Иво Иванов. Спиловски трябва много добре се освободи към Игор Джуман. Тръгва Игор Джуман напред. Пръва шут от дистанция по земя. Прекалено слаб и неточен удар. Отново е подновена играта. Веско Пенев тук много добре. И това поредно грубо влизане в каката на български играчи. Това е сдъркване на терена. Еми... Шут почти по земя и от кръка на някой от стената. Това ще бъде угов удар в полза на Мериани. Всяка топка минава през него и доста ден. Берое сега пробва да играе. Костов, силен шут на Спировски от дистанция. Костов подаде на Спировски остротата на атаката и сега дълго подаване към играч на Мирани. Излиза Благое Макенджиев. Играчът с номер 2 успя да мине зад... Като че ли се поживи още повече мача през второто по време. Сам Винци Христов сега открадна една топка и стреля веднага. То по-скоро Георги Костадинов. Костов бъде към Венци Христов. Венци Христов по десния фланг е Венци. Центриране по земя. Там Захюгов с пета към Костов. Ясно, много добра атака. Киркар стреля и това ще бъде в удар в тялото на играч с номер 20. Тялото на играч червено. Тя напуска очертанията на терена. Угов удар. Центриране с глава и това е гледа. Станислав Костов с глава. Венци Христов тук открадва една топка. Венци Христов намира Ележда Силва. Ележда Силва на граница на наказателното поле. Венци Христов засада, мисля, че е вдигната. Точно така. Много дълъг пас. Там Владимир Зафиров не успя да достигне до...